Ние продължаваме да говорим за преумножаване на нашето видение. И днескашната част, част трета, ще говорим за любов. Кажи любов. Амин. Това е нещо, което имаш в преизобилие в твоя живота. Любов. Ти можеш да дадеш своето време и ти можеш да дадеш своите финанси, можеш да дадеш своите пари, да насърчиш някой около теб, да дадеш съвет или да дадеш мъдрост на някой човек. Или нещо друго, което е много ценно за теб в твоя живот. Но виждате ли, най-мощното нещо, най-мощното средство, за да можеш да преумножиш себе си в мечтата на някой друг, е като даваш любов. А, когато ние се преумножим, ние ставаме много по-ефективни. Така че ако ти успееш да приумножиш себе си в някой друг, както а, детските учителки, те могат да приумножат себе си къде? В децата в неделното училище. Ти можеш да приумножиш себе си в младежите, ти можеш да приумножиш себе си в някой друг човек в църквата и тогава това, което ти можеш да правиш, твоята мечта става много по-ефективна. Но най-ефективни можем да бъдем, когато се приумножаваме в любовта. Любовта е както всеки един друг източник, който Бог ни дава, любовта е неограничена. Искам да ви кажа, дарбите, които Бог е сложил, Бог вътре в нас, са неограничени. Аз знам, че много от вас си мисли, че може да правите само едно нещо. Не, може да правите много неща. Просто не сте притиснати достатъчно. Всеки един от вас може да бъде много неща. Просто не си достатъчно мотивиран за да можеш да разгледаш всички други твои способности. Така че човек има много дарби. И дарбите, които Бог е сложил вътре в нас, са неограничени. Обърни се към някой и му каже: Това, което Бог е сложил вътре в теб, е неограничено. Амин. Библията ни казва, че Святия Дух ще ни дава способност. Ако ни кажем, че ние сме ограничени, това означава, че Святият Дух е ограничен. Ако Святия Дух е в тебе, ти имаш неограничени възможности. Имаш неограничени способности. И защото ти си последовател на Христос, самата Негова любов е вътре в тебе и тази любов, най-хубавото относно любовта е, тя никога не свършва. Тя е неограничен източник. Виждате ли, Бог няма любов. Бог е любов. Той не притежава просто любов, защото когато притежаваш нещо, то е ограничено. Но Библията казва, Бог е любов. И също така в Новия Завет се казва, че чрез излятия в нас святи дух всичката Божия любов пребъдва вътре в нас. Така че нямаш извинение. Това е едно от нещата, които ти имаш в неограничени количества и колкото и е да използваш, тя никога не свършва. Така че ние не трябва да вкарваме любов в нас. И една от най-погрешните молитва е, Господи, дай ми любов да обичам някой. Не! Тази любов е вътре в теб. Проблема е, че ти не искаш да я освободиш Твоето Его, Твоят характер, твоето, твоето греховно тяло. Не позволява на тази любов да излезе от теб. Тя е вътре в теб. Така че ето ви една неправилна молитва. Господи, дай ми любов да обичам съпруга си. Тя е в Тебе. Но Ти не искаш да я пуснеш. Тя е в Тебе. Защото ако не е в Тебе, значи Бог не е в Тебе. Бог е любов. И всичката Божия любов пребъдва в нас чрез Святия Дух. Значи ако нямаш любов, нямаш Святия Дух. И ако ти се моли за любов, тогава по-добре се моли за святия дух да дойде при теб. Защото тя е в теб. Как? Чрез святия дух. Когато разбрах това, нещата станаха много лесни. Започваш да обичаш всички. И бели, и черни, и кафяви, и бимбяни, и виолетови. Всички. Любовта в нас е неизчерпаем източник и тя идва директно от самия Бог. Но трябва да даваш, за да се подновява и за да се увеличава. И колкото повече обичаш, тази любов става като един непрестанен източник в твоя живот. И Клисия 11.1 казва: Хвърли си хляба по водата, защото след много дни ще го намериш. Отново ще кажа, хвърли си хляба по водата, защото не след много дни ти ще го намериш. Давай любов и ти ще получаваш любов. Много хора казват, маме никой не ме обича. Няма значение, ти обичай, хвърли си хляба по водата и не след много дни ти ще получиш любов. Давай любов и ще получаваш любов. Давай любов и ще получаваш любов. Така че любовта в теб не е неограничена. А, ние не трябва да натрупваме любов за студени дъждовни дни. Някои хора си казват, ами аз сега, ако давам много любов и като ми свърши, после какво ще правиш с любов? Колкото повече любов даваш, толкова повече ти ще получаваш. Така че кажи на хората колко са велики. Дори и преводича малко. Няма проблем да преводичаш малко. Кажи на жена си много си красива. Ти си най-красивата в целия свят. И тя ти казва: А, ти малко преувеличаваш." Не, не, най-красивата си в целия свят. Похвали хората около теб. Кажи им колко са велики. За да имат поне малко тесто да живеят. Отиди при някой, пригърни го, потупай го. Кажи му, че той е важен за теб. Истината е, че ние не трябва да чувстваме любов към някой. Виждате, някои път традициите направо ни скапат в църквата. Наскоро ми се обади една жена, тя е от една 50 на църква и каза, пасторе, за малко да ми изгоня в църквата. И аз се питам, защо? Тя, идва, тя е била част дори от нашата църква, но се премести в друг град. И, и я питам, защо? Ми защото почнах да хваля хората в църквата и пасторе, духовният съвет ми, ми направиха забележка и казаха, не да ги хвалиш. Не да ги хвалиш. Те ще се възгордеят. Но виждате ние трябва да хвалим хората от време на време. С това някой път и хвалението да им ръкопляскате, да може да ги почетете, защото това е труд, който те са вложили. И когато свърши църквата, отидете при някой, пригърнете го, благодарете и му кажете, радвам се, че те познавам. Радвам се, че си част от тази църква. Отидете при неделните учителки, пригърнете ги, даже ги целунете. Нали сега, ако си мъж, не учителки. може да я поздравиш. Но и затова имаме нужда от неделни учители горе в... Може ли неделни учители? Не само учител. Може. И неделни учители. Тогава може да пригърнете неделни учител. И да му кажете, ако сте мъж, и му кажете, наистина се радвам, че ти си човек. Благодаря ти. Ти си незаменим. И така. Насърчете ги. Насърчете ги. Защото а, трябва... А, истината е, че ти ни трябва да чувстваш любов към някой. Любовта не е чувство. Любовта е извор, който извира от тебе. Ти не чувстваш, че трябва да обичаш някой. Ти просто обичаш някой, защото сега позволяваш на Божията любов да обича някой чрез теб. Как Бог ще отиде да пригърне някой и да го окоръжи и да му каже добра свършена работа? Как? Чрез тебе? Как някой ще отиде и ще пригърне някой? Как? Чрез теб. Еми ако ти сега кажеш не, ако ти кажеш не, Бог обича хората чрез тебе. Затова Исус даде този пример много ясно. В затвора са посетени хората как? Чрез теб. Болницата. Те са посетени как? Чрез теб. Гладните са опогрижени как? Чрез теб. Хората без дрехи са е снабдена тяхната нужда как? Чрез теб. Когато ти освободиш Божията любов, която е вътре в твоето сърце. Така че ти трябва любовта е какво? Трябва да бъде също така и показана. И да им кажеш, любовта без изражение, тя е безполезна. Кога за последно си казал на някой, че го обичаш? И му благодариш за това, че той сиди до теб. Обърни се към някой и му кажи, обичам те. Благодаря ти, че сидиш до мен. Обичам те. Благодаря ти, че сидиш до мен. Или държиш любовта за себе си. Само себе си да обичаш. Това се казва егоизъм, себецентризъм. Всичко е относно теб. Обичаш само себе си или освобождаваш тази любов към другите. Освобождаваш тази любов към другите. Гостоприемството е вид любов, която ни освобождаваме любов към другите. Така че ти можеш да бъдеш много беден във всяка една друга област на живота си. Но си определено милионер. Дори милиардер. В любовта. Ти си милионер. Кажа, аз съм милионер. Не милионер, милиардер. милиардер. Имам толкова много любов, че нито една банка в света не може да събере моята любов. Може да харчиш от нея колкото искаш. Никога не може да изхарчиш любовта. Така че ти имаш неограничено количество любов вътре в себе си, защото тя не идва от тебе. Тя е агапе любов или не е заслужена любов. Ти даваш тази любов към хора, които не я е заслужават. Така че тя не идва от тебе тази любов. Тази любов идва от Бога и ти я е харчиш неограничено. Колкото повече я е харчиш, толкова повече тя идва към тебе и в твоя живот. Така че Бог иска да обича хората. И както казах преди малко, Бог иска да обича хората. Но той може да го направи как? Чрез Тебе. Как Бог можеше да се погрижи за бития човек, който, който беше обран и който беше бит? Как? Той можеше да го направи чрез свещеника. Той можеше да го направи чрез Садуке и Фресея. Но те го подминаха. Тази любов беше в тях. Но те не я допуснаха да работи. Но той. Бог се погрижи как? Чрез ангел? Не. Бог се погрижи чрез самарянина че с неговата любов Бог се погрижи за този човек. Така че никой от нас няма тази агапи любов. Ние използваме любовта на Бога и Бог ще ни даде двойна порция от неговата любов, която ние използваме. Но виждате ли какво е хубавото за нас? Ако ние използваме тази любов, Бог ни дава благословение в много други области в нашия живот. Ако ти използваш тази любов, Бог те благославя. Амин. Не ли използваш тази любов? Не получаваш нищо. Така че, това е първото. Давай любов. Давай любов. Давай любов. Второто нещо, което е много важно, е, че ние трябва да представяме хората на Христос. Какво е Евангелието? Евангелието е Евангелие на любовта. Бог толкова възлюби света, че даде, предаде своя единороден син, за да не ни погине нито един, но всеки, който вярва в него, да има вечен живот. Така че представенето на хората пред Исус, това е най висшата форма на преумножаване на твоята мечта в живота на другите хора, които са около теб. Така че Бог е Бог на преумножението. Понеже една от дисциплините, които преподавам в университета, е Църковен растеш, аз винаги споря и никога не съм съгласен с пастори, учители, пророци, апостоли, проповедници, които казват, че Бог търси качеството, а не количеството. Бог търси количеството. Дори много пъти, когато организираме тези молитвите и, а, и те казват, а, ама не е важно количеството, важно е качеството. Аз не мога да го видя това в Библията. Библията навсякъде виждам количество. Винаги Бог е искал количество. Нека да ви дам малко стихове за количество. Той каза на Адам и Ева в Битие 28 И Бог ги благослови и рече им Бог, плодете се и се размножавайте и каза, напълнете земята и обладайте. Тук за какво говорим? Тук говорим за количество, което да напълни цялата земя. Владейте над морските риби, над въздушните птици и над всяко живо същество, което се движи по земята. След това, може да кажете, но това е само за Рамева, нека сега дотим при Авраам. Той каза на Авраам в битие 12 глава 2 стих: Ще те направя голям народ, ще те благословя и ще прославя името ти и ти ще бъдеш за благословение и ще те приумножа премного, и ще умножа, и ще приумножа потомството ти. Вау! И потомството ти ще завладее портата на неприятелите си. Това е и също така битие 22 глава 17 стих. Тук какво говорим? ще те направя голям народ, премного, ще те умножа и ще те преумножа. Колко? Можеш ли да избориш колко много съ... Защо Бог ни направи само няколко качествени звезди? Ние знаем, че има мъртви звезди. Има звезди, където няма живот. Дори има планети, където няма живот. Но Бог е създал многообразие, Бог е преумножил и той казва, Авраме, можеш да видиш небето, можеш да избори звездите. Искам да ви кажа, това, което виждате на небето, е само писачинка. За това, което виждате, има много, много, много повече. Вселената е необятна. Даже нямаме число в математиката, която да може да изброи звездите, които Бог е създал. И той му каза, виждаш ли звездите, толкова голямо ще бъде твоето потомство. И след това му каза, виждаш ли пясъка? Може да избриш пясък? Колко от вас ти броили писачинките на бургарския площ? Той каза, виждаш ли пясъка? Толкова ще бъде твоето потомство. Колкото е пясъка по морето. След това той каза на учениците в Матей 28 глава 19 стих. Идете проче и научете. Каза ли някой? Каза ли само 100 човека, 200 човека, намерете качествени хора. Не. Какво каза? Научете всичките народи и кръщавайте ги в името на Отца, Сина и Святия Дух. Така че Бог иска и твоята мечта, и твоите способности да се увеличават. Да се увеличават. И да носят все по-голям и по-голям плод. Но виждате ли, много често ние се настаняваме в нашата комфортна и удобна зона, и вече ние сме доволни от това, което правим. Знаем малко и на нас не е доволно. Имаме някаква си работа там и на нас не е доволно. Но Бог иска да увеличаваме капацитета си. Виждате ли, Той е добро за нас. Той е достатъчно за нас. Но не е достатъчно за другите. А ние сме призовани да служим на другите. Ние не сме призовани да служим на нас. Ние сме призовани да служим на другите. Затова ние постоянно трябва да придобиваме знания, ние постоянно трябва да увеличаваме нашите способности, за да можем да бъдем по-успешни в служение на другите. Но дявол идва ти казва, о, достатъчно. Ти добре свириш, добре пееш. Знаеш там два-три стиха в Библията. Достатъчно ти. Повече ти трябва. И там спира нашето развитие. Там спира развитието на нашите дарби. Бог иска да благослови семейството ти чрез теб. И Бог иска да благослови градът ти чрез теб. Но как да го благослови, когато ти си избрал тази малка дарба, която ти можеш, или това, което ти можеш да правиш само сега, в този момент, и ти не искаш да се развиваш, ти не можеш да се развиваш. Защо? Защото казваш, това е всичко, което аз мога да правя. Това е всичко, което аз мога да върша. А това ли е? Това ли е всичко, което можеш да правиш? И много пъти в служение сме така. Много пъти в служение сме така. Ние трябва да се развиваме. Затова давам ви насърчение. Развивайте се. Развивайте се. Прочетете още една книга. Всеки ден си поставете за цел да научавате нещо ново. И се обърнете към Бог и кажи Господи, Господи, какво искаш от мен? Аз бях много насърчен от историята на Смит Уилзър, апостола на вярата. Знаете, до 40 години той не е можел да чете. Той не е можел да проповядва. Не е можел да получава. Не е бил абсолютно нищо. Неговата жена е била пастор в църквата. Единственото нещо, което той е бил водопроводчик, единственото нещо, което той е можел да прави, е да взима възрастните жени и мъже, които а, са тежко подвижни и да ги прекарва до църквата, да им помогна да отидат до църквата. Но след това Бог го докосва. И той става един от генералите на Бога. Стадиони, цели полета са пълни, когато той проповядва. Масови, масови изцеления, възкресение от мъртвите. В днешно време много от библейските колежи и университети изучават неговите книги и написала тонове с книги. И с получения, и с проповеди. Аз не мисля, какво ще, ще се случи, ако този човек беше повярвал, че той е просто един водопроводчик и че той може никога през целия си живот, той няма да може да чете Божието Слово. Че той никога няма да води църква. Че той никога няма да може да извърши нещо значително за Господа. Какво би се случило с този човек? Той е талант и тази дарва и тази мечта на Бога, която чрез него да промени и да съживи целия свят в неговото време. Просто ще ще да си замине. Затова ние ни трябва да позволяваме на някои от тези неща да доминират в нашия живот, но ни трябва да развиваме себе си постоянно. Амин. Когато ти се срещна с Исус, ти дойде в реалността на Неговата милост, на Неговата добрена и на Неговата неограничена любов. И Библията нарича това Божието царство. В това царство има неограничени ресурси, които са необходими, за да могат да те подкрепят и да изградят твоя характер. И да изпълнят и да финансират твоята мечта. Във всички ти нужди. Всичко, от което се нуждае в живота си, се намира в Божието царство. В този божествен източник на снабдяване. И като син на царството, ти имаш достъп до всичко това. В Йоан 14 глава, 14 стих, ако отидем, там се казва, ако поискате нещо в мое име, това ще сторя. И не само това, но ти ставаш и приятел на Бога, Твореца на Вселената. В Йоан 15:15 той казва: Не ви наричам вече слуги, защото слугата не знае, що върши Господарят Му. А вас наричам приятели, защото ви явявам всичко, което съм чул от Отца Си. В Библията, когато Исус направише нещо невероятно за някой, винаги отиваше и казваше на някой, този човек винаги отиваше и казваше на някой друг за това. Някой дори не се покореваха. Той им казваше: Получил си си изцелението, но сега не отивай да казваш на никой. Но виждате ли, те никога не се покореваха. Те винаги отиваха и казваха за това, какво Исус е направил за тях. Така че ако Исус е направил нещо за теб, отиди и кажи на някой. Отиди и кажи на някой. Отиди и кажи на някой. Това е белег, че разбираме, че сме спасени. Ако това е важно за тебе, ако знаеш, че това е променило живота ти, отиди и споделяй благовестието. Споделяй благата вест. Когато отиваме и казваме на хората, какво се е случило с нас и какво Бог продължава да прави за нас, печелението на души не е само а, удоволствие, но е едно от най-разумните и умните неща, които можем да направим. Нека да в притча 11 глава, 30 стих. Там се казва, плодът на праведния е дърво на живот. И който е мъдър, придобива души. Който е мъдър, придобива души. Отново ще кажа, който е мъдър, може да свалите този текст, който е мъдър, придобива души. Ако ти си мъдър, придобивай души. Ако ти си мъдър, придобивай души. Ако не знаеш как да придобиваш души, тогава намери мъдрост, как да придобиваш души. Отиди на такива семинари, ходи по-често на библейски уроци, защото искам да ви кажа, с 52 получения на година, където дори много пъти пропускаш и много от тях. За някои хора даже са 20 на година. А има хора в църквата, които знам, има и 10 на година, има с 2 на година. Няма как да бъдеш успешен в печеленето на души. Няма как. Затова, ако искаш да бъдеш мъдър, да придобиваш души, инвестирай в себе си, как да станеш добър ловец на човеци. Все едно мен сега да ми прати за риба. Няма шанс. Сигурно една риба няма да хвана. Аз не знам въдицата, от коя страна се държи. Не знам каква стръв се слага. Къде трябва да отида на риба. Нали? Може да имам желание, но нямам уменията и нямам способност. Даже не знам и каква въдица да си купя. Така че като не знам, трябва да се науча. Нали? Така че ако ти не знаеш как да ловиш души, как да ловиш човеци за Господа, как да споделиш благовестието, отиди и придоби умения. Нека сега да отим в Данаил 12 глава 3 стих. Там се казва, разумните ще сияят със светлостта на простора и онези, които обръщат мнозина в правда, ще сияят като звездите до вечните векове. Това е едно от най-важните неща да докараш душа пред Господа. Така, Бог казва, ти ще сияеш през вечните векове. Това е най-голямата награда. Да докараш някой до познанието за Бога. Така че Бог ни позволява да споделяме и ние да участваме в една от най-важните спасителни мисии на небето. Човек да получи изцеление и човек да бъде освободен от дадена немощ, това не е най-голямата работа. Най-голямата работа. Най-важното нещо е човек да бъде спасен. Защото в спасението е включено като пакет всички останали неща. В това спасение ние можем да имаме и прощаване на грехове, билет, който ти в небето, изцеление на нашите болести, финансово благословение и проспиране, успех във всичко, което ние правим. Така че това е в целия пакет. И когато ти на един човек му дадеш благата вест и той бъде спасен, Божията протекция и благословение идва в неговия живот. Нека да отидем сега в Лука 19 глава 10 стих, там се казва, понеже човешкият син дойде да потърси и да спаси погиналото. Така че ако сега Бог е в тебе, какво Бог ще търси? Кое е нещо, което Бог ще търси? Бог ще търси да намери и да спаси погиналото. Бог ще търси да намери и да спаси погиналото. Това е ритъмът на Божието сърце. Това е нещото, което Божия, това е Божия ритъм да намери и да спаси погиналото. Да намери и да спаси погиналото. Да намери и да спаси погиналото. Святия е Дух в Теб. Ритъма на Святия Дух е да намери и да спаси погиналото. Така че той е вътре в теб. Но много често нашият егоизъм, много често нашата плод, много често нашия егоцентризъм, всичко относно нас, е нашия комфорт, нашето удобство. И това спира Святия Дух да работи в нас. Но виждате ли, мисията на Святия Дух в нас е да намери и да спаси погиналото да намери и да спаси погиналото. Аз знам, че ние винаги ще имаме много извинения. Но Исус нямаше ли извинение да си тръгне от Гецемания да каже на света, гледайте се работа, сега имам време, няма работа, имам живот да живея. Но Исус дойде да намери и да спаси погиналото. И понякога аз си мисля, ако Исус е дошъл да намери и да спаси погиналото, и ако Исус е тръгнал в тая посока да търси, да намери и да спаси погиналото, аз пък съм се тръгнал по моите си неща да си ги върша, тогава къде съм аз и къде е Исус? Къде съм аз и къде е Исус? Затова ако аз искам да бъда с Исус, тогава аз трябва да промена някои неща в мен и аз да започна да търся, да намеря и да спася погиналото. Той най-вероятно може да свърши всичката тази работа сам, но е избрал нас. Да включи нас, за да имаме и ние награда. Защото наградата за спасяването на души е невероятно. Това е най-голямата награда, която някога ще се дава в небето. 2 Коринтин 6.1. Чуйте. И ние като съдействаме с Бога, думата съдействаме, знаете какво означава? означава, че ние сме съдружници с Бога. Можете да си представите, погледнете, аз някакъв път се гледам в огледал, аз? аз? съдружник на Бога? А когато съдействаме с Бога, тоже умолявам ви да ни приемате на празно Божията благодат. Значи, Бог ти дава тази благодат, за да бъдеш сътрудник на Бога в това дело. Бог ни дава святия дух. И знаете, искам да ви кажа, един ден ще ще носим отговорно за това. Бог ни дава святия дух да бъдем сътрудници на Бога в Неговата мисия. Бог ни дава тази благодат. Затова Той ни дава и любовта, за да обичаме хората. Ако ти нямаш тази любов, ти не можеш да обичаш хората. Ако ти обичаш хората, ти не можеш да ги оставиш да от в ада. Липсата на молитва е липса на любов. Ти гледаш, че мъжът ти отива в хара, и искаш да ходиш сутрин на молитвено събрание и да викаш заедно с всички други сестри за Неговото спасение. Е. е, е, е. Значи има, им, им, има, някъде, има някъде нещо. Или ни не вярваш в Ада. Но докато Той ни изповяда, че Исус е Господ, ти отиваш в небето, той отива в Ада. Това се отнася и за децата ти, това се отнася и за внуците ти, това се отнася и за приятелите ти. Ти трябва да викаш за тях пред Бога. И любовта ти към тях ще те принуди да стигнеш до екстремни неща. А Бог не е дал тази любов. Бог не е дал тази любов. Бог не е дал тази любов. Ни трябва да се научим просто да я даваме. Трябва да се научим просто да я даваме. Насърчавам всеки един от вас да насочите погледа си в примножението на вашата мечта в живота на други хора и да ги представяте пред Христос. Просто ги представайте пред Христос. Понякога път няма нужда от много думи. Понякога път е много често действието. Много често е промяната, която ти показваш в твоя живот. Но виждате ли, много пъти ние не се променим. И дори някои хора в църквата, като влезнат, се променят към лошо. Аз имах разговор с един мъж. И той ми казва, аз го питам, ти що не ходиш на църква? Това беше в Америка. Имах един семейен семинар. И, и, и той ми вика, и как да искам той Христос? Той ми открадна жената. И как викам ти открадна жената? Но тя само за Исус го говори ние вече не си говорим. Исус това, Исус онова, Исус това, ми чиниете? а Исус ми каза не ми е чиниете. Та хора на църква. Секс, а не можеш секс, ти си грешник. Секс, грешници, не става работа. И той каза, Исус ми открадна жената. И ти каза, той каза, как? Как ви искаш аз да обичам този Исус? И той ме пита, всички тези неща е нормални ли си? Аз му казах, това не е нормално. Исус никога не иска от тези неща от женати. ти. тя е малко куку. -ку. Има някои сестри, с извинение, за съжаление, са причина мъжете им да ни влизат в църква. А и някои мъже са причина жените им да ни влизат в църква. А някои родители са причина децата им да ни влизат в църква. Така че дайте им своето време, енергия, дайте им любов, но най-вече дайте им Евангелието. Всеки път, когато имате възможност, бъдете петото Евангелие. Вие ще революционирате и вашите мечти по този начин. Как ти показваш любов към тези, които са около тебе? Как? Чрез преградка, чрез приятелство, чрез подаръци, чрез думи, чрез картички, чрез пари. Даваш ли непресъхваща любов вътре в тебе? към хората, които можеш. Имаш ли план? Как да даваш повече любов? Как да дадеш повече от своята любов? Докарал ли си някой до Исус? Кога? Кога за последно си говорил с невярваш относно Исус? Как протеча разговора? Какъв беше резултата? Как би могъл да станеш по-добър в благовестието? Ако за последните пет години не си станал добър в благовестието, какво можеш да подобриш? Виждате ли, ако ние не ни направим нещо, нищо няма да се подобри. Напиши си план на действие. Как да споделиш Евангелието с хора, които са около тебе? Как мога да стана по-добър? Както ви казах, аз никога не съм ходил за риба, така че ако искам да стана по-добър рибар, трябва да отида при някой, който знае как се лови риба и да се учи от него. Филипяни 4,19 се казва, а моя Бог ще снабди всяка ваша нужда според вашето богатство, според своето богатство в слава в Христа Исуса. Намираш ли се на място на перфектен мир относно твоите финанси, твоето време и твоята енергия? Напълно освободен ли си от притеснения? От това, че имаш неплатени сметки, от това, че нямаш пари да си купиш храна, нямаш пари дори за гориво в колата си. Виждате ли, Бог ни казва, не се притеснявайте за нищо. Ако ти се притесняваш, мога да ти гарантирам, че не си дал все още своето време. Своите пари и своята енергия. На Господ. Много е трудно Бога да бъде твой снабдител. Докато ти държиш всичко вътре в себе си. Но в момента, когато Господ стане твой Господар. Тогава нещата се променят. Но виждате има разлика, когато Господ стане твой Господар. Той притежава времето ти. Той притежава парите ти, Той притежава живота ти. Когато Той е Твой Господар, тогава Той е отговорен за Твоето снабдяване. Така че да бъдеш притеснен е начин да не вярваш в Бога. И това рефлектира моментално върху щедростта ти на хората или липсата ти на щедрост в техния живот. Защото ти си казваш, да, но аз, ако аз дам, какво ще ми остане? Еми, нали, Бог ти остава. Бог снабдява всички твои нужди. Така че, ако ти се страхуваш да не загубиш това, което имаш, ти се хващаш за него още по-здраво. Ако не знам, ако си вижда някой в морето да се дави и в своето притеснение той започва дори ще отдави някой около себе си, да се хване за него. Н не само, но когато ти си в мир, ти не се притесняваш. Твоят захват се освобождава. Ти се лягаш спокойно вечер. Ти не мислиш дори какво имаш банката. Ти не мислиш какво имаш хладилника. Ти не мислиш и даваш драговолно твоето време. И твоите финанси, и твоята енергия. Не само даването ти е удоволства Бог, но също то ти, оформа, то ти оформя, то и то трансформира твоето ум. Така че ние свети какво трябва да даваме. И спираш да мислиш в термини като на неща, които нямаш. И започваш да мислиш по начина на царството, който има неограничени, неограничени ресурси. Даването може да бъде единственото действие, което ни освобождава. От нашата напрегнатост и от нашата загриженост. Относно финансито и относно времето, относно енергията. Ще забележиш човек, който постоянно повтаря, че няма време. Няма време. А всъщност ако го погледнеш, има толкова много време. Когато и то ни относно за това трябва да даваш време. Давай време. То ни напомня, че Бог е зад нас. Като се преработиш поради алчност или поради притеснение, тогава твоят ум се фокусира прекалено много върху парите и ти развиваш менталитета на стиснато вътре в теб. Лично в годините на мен ми отне доста време да разбера, че ако аз издигна Бог на първо място, Бог ще се погрижи за всичко останало. Беше много трудно да дадеш неделята. Много е трудно. Някой път, когато си на важна позиция някъде, в неделя ти се плаща двойно и тройно. Много е трудно да дадеш неделята. И си казваш, Господи ми, и разбираш, че един ден ти не трябва да правиш компромис. И аз прах да правя този компромис. Неделята е на Господа. И знаете ли, не след дълго Бог започна много повече да ме благословя. Много повече. Неделята е на Господа. Мой началник ми плащаше троен надник, ако работя в неделя. И аз го отказах. Когато си мислиш, че в неделя можеш да направиш близо 650 долара. И трябва да откажеш. Но когато той е на първо място. След това Бог и знае, че той има канал. Но ти си кажеш, "А, Ма това е трудно. Да. Но ако ти се довериш на Бог, че Неговото Слово е истинно, че ти трябва да почиташ Господа. И че Той трябва да има специален ден, в който Той ти е дал колко дни да работиш, един ден да починеш и този ден да бъде за Господа. Да, ако трябва, по-малко ще едеш, по-малко ще харчиш, но Бог трябва да бъде на първо място. И когато Той види това, Той ще дойде време, в което Той ще започне да те благославя. Тогава твоят ум се фокусира прекалено много върху парите и ти развиваш менталитет на стиснатост. Когато ти се стиснат в, в, в твоето време, ти започваш да мислиш колко много малко време имаш и ти даже спираш да го даваш на хората. Винаги имаш някакви извинения, но виждате когато ти обичаш някой, тогава ти започваш да даваш, тогава ти започваш да даваш. Когато ти си стисна с твоето, в, дори в своето време, не говоря само за пари, с твоето време, ти започваш да мислиш колко много малко време имаш. Но когато кажеш колко си уморен, ти дори ставаш повече уморен. Много често казвам на хората, които са много уморени, ако сега ти вържим на колана една хубава такава сочна телешка пържова и пуснем една голяма немска овчарка сте теб. О, изведнъж виждаш колко голям придив на енергия все още е останало вътре в теб, но някой малко трябва да те притисни, за да можеш да видиш, че имаш енергия все още в теб. Но когато ти даваш, ти отхвърляш идеята за стиснатост. И твоят ум прибъдва в Бога и върху Неговата милост. Виждате ли, Бог можеше да стисни сина си. Бог можеше да го задържи на небето. Но любовта е даваща. Любовта е даваща. Бог даде всичко, за да има теб. И когато ние обичаме, тогава ние даваме. Тогава няма да е проблем да ставаме сутрин, да се молим за светиите, да се молим за града. Няма да е трудно да отидем един път в месеца на нощно бдение. Да. Е, да, ще разведеш комфорта, няма да си тази вечер в къщи. Но Може да отидеш. Защото любовта е какво даваща. Можете да си представите, че тази молитва може да промени града и може да бъде причина тези 200 и няколко хиляди грешници да ни отидат в огненото езеро. И ти си казваш, моята молитва може да го направи. Да, твоята молитва може да го направи. Нашата молитва може да го направи. Но ако ти обичаш тези хора, аз не ги познавам. Да, но Господ е умрял за тях. И ако ти ги обичаш, ще хваниш плодта си за врата. Ще ти набиеш един шут отзад и кажеш, к'вото, отивай да се молиш, отивай да се молиш, отивай да се молиш, защото Исус не му беше лесно да на две пътъв ги и да й каже, нека не моята воля да бъде, но нека да бъде Божията воля. Любов, ако, ако простите живота си, ще видите на колко места ние забраняваме на Божията любов да излезе от нас, тя може да излезе от нас. Но ние забраняваме на тази любов да излиза от нас. И затова много често Бог не може да ни използва. Виждате ли, не искаме да бъдем използвани в дарбите на Святия Дух. Но дарбите на Святия Дух са задвижени чрез любов. Ти трябва да обичаш хората. Иначе няма как да стане. Ето защо Исус каза в Матей 6 глава от 28 до 29 стих. Той каза да не се притеснявате. И а, там казва и за облекло, защо се безпокоите. Разгледайте полските кремови как растат, не се трудят, нито предат, но казвам ви, че нито Соломон със всичката си слава не се е обличал като един от тях. И след това той продължава и казва тогава, защо се притеснявате маловерци? Бог няма ли да се погрижи за вас? Ако се притесняваш, че нямаш достатъчно, мисли върху този стих и това е доказателство, че Бог се грижи. Притеснението свети идва, когато ние започнем да мислим, че Бог няма да се погрижи за нас. Но когато знаем, че Бог ще се погрижи за нас, няма притеснение. Така че къде гледаш за източник на снабдяване? Може би банковата сметка? Заплатата? Майките и баща ти? Кой е твой източник на снабдяване? Трябва да насочиш погледа си, че твоя източник на снабдяване е Бог. Ако искаш да имаш чудеса на снабдяване, ти трябва да пренасочиш вниманието си, кой е твоя източник на снабдяване. Така че, кой е твоя източник на снабдяване? Ако твоето, а, ако твоето внимание е на друго място, време е да пренасочиш вниманието си, за да можеш да преживяваш чудеса. Ако не, ще имаш само естествен източник на снабдяване. Кой е естествен източник на снабдяване? Може да бъде майката и баща ти, може да бъде работата, която работиш или бизнеса, който имаш. Могат да бъдат от време на време някои приятели, но искам да ви кажа, това не са източни, това са естествени източници на снабдяване. Работиш 8 часа, когато изкараш, това ще получиш. ако искаш естествен източник на снабдяване, вече вярата ти трябва да започне да работи и ти да промениш насоката си, и да погледнеш към Него. Иначе този източник няма да може да работи в Твоя живот. Предал ли си своите финанси на Божия контрол? Трябва да предадеш своите финанси на Божия контрол. Трябва да ги предадеш. Не, това е трудно. Представете си Бог да може да ви бърка в банковата сметка и да изкарва пари от там. Ужас. Ужас. Ужас е за нашия ум. Кошмари за нашия плътски ум. Някой път в семействата а, става така, трябва да отидеш в банката и да имаш твоя лична банкова сметка и да кажеш, искам сега да запишете и като втори, моята съпруга, и тя да може също да тегли неограничено и да каквото да прави от тази банкова сметка. Когато ти имаш доведен, няма проблем. И банка има това право на всички наши банкови сметки. Може да прави каквото си иска. Аз даже не знам какво се случва. Защо? Защото аз имам пълно доверие. Така трябва да е и с Бог. Ма ти кажем, какво ще стане, ако Бог ми стегне всичките пари? А? ако реши Бог да ми стегне всичките пари, ако му можеш доверие, няма проблем. Ако му можеш доверие, няма, няма, няма проблем. Ако му нямаш доверие, вече е проблем. Но ако му имаш доверие, че той снабдява всички твои нужди според неговото богатство в слава, така че той винаги ще ти трансфера да пари от неговата банкова сметка в твоята банкова сметка, когато ти имаш нужда. Но трябва да стигнеш до това доверие. Така че аз не ви говоря за това доверие само за пари. Това доверие е във всяка една област в нашия живот. В служение. Бог може да ти каже, че иска да ти изпрати някъде и ти да се покориш. Ако не, не, напиши му предложение. Направете договор Господа. Насърчавам ви даже. Вземете един лист хартия тая вечер и направете договор с Господа. Направи му предложение на хартия във вид молитва и му кажи Господи, ето го, моето предложение е към Тебе. Правим договор и аз ти обещавам тези неща. Амин. Рим 13.8, мисля, че това е последния ни стих за днеска. Там се казва, не оставайте никому длъжни в нищо, освен един друг да се обичате. Защото който обича други го изпълнява закона. Ами ако не обичаш? Ако не обичаш? Който обича, изпълнява закона. Който обича, изпълнява закона. Така че ако ти освободиш Божията любов, няма закон за теб, а любовта не нарушава закона. Любовта изпълнява закона. Така че включи хора в твоя кръг на любовта и го разширявай. Така че ако те ти кажат, начертаят малък кръг и ти кажат ти не можеш да в този е кръг, защото ти се различаваш от мен. Тогава ти начертай по-голям кръг на любовта. И вкарай всички тези хора с всички тяхни ограничения в твоя кръг на любовта. Може би те не мислят като тебе, няма значение. Може би когато говорите, спорите на дадена тема, няма значение. Може би имате различни възгледи и различни убеждения. Не позволявайте на тези неща да ви а, разделят и да ви разконцентрират, Но винаги включвайте хората в по-големия кръг на любовта. Знаете ли колко трудно ще му е на Бог? Вижте колко има. Имаме педесятни, имаме харизматици, имаме баптисти, имаме методисти, имаме най-различни исти. Не ги знам. Те са толкова много вече, че не можем да ги запомним. И Бог обича всички. Бог обича всичките. И ако Бог каже, а ти щом си такъв и не носиш за братка на главата, или еди си, кво си, или еди си, що си, ти вече не можеш да бъдеш в моето семейство. Не, Бог е начертал по-голям кръг. И Той обича всичките. Така че ти разшири твой кръг. Аз знам, че си свикнал с твоите приятели. И освен тях, с никой друг. Само с тях ходиш на кафе. Или само с тях говориш. Един от най-големите проблеми в църквата, в което аз съм, съм видял. Е когато ние като пасторско семейство обърнем внимание на някой. И а, след това ако ти не им обърнеш внимание, защото идват други хора, на тези, които се обръщат внимание, почват да се сърдят. Дойдат нови хора, ние трябва да се видим с тях, трябва да излезем с тях, но вече ти нямаш толкова много време с, с всичките. И, друг, и другите, защото има и служение, имаш много ангажименти, и другите почват да се сърдят. Даже има хора в църквата, напуснаха църквата само заради това. И аз им обяснявам. Вижте хора, колко хора има в църквата. И обадете им се, пийте кафе с тях. Що само с мен? Нали? аз съм обикновен човек, като всички останали. Обадете се на някой друг, защото няма как с сто и няколко човека, а всеки ден да излизам. Няма как. Дори на няколко месеца няма как да се случи. Има хора, които напуснаха църквата заради тези неща. Затова вие разширете кръга си и започнете да излизате дори с хора в църквата, които до сега не сте излизали. Не бъдете само с тези. Познаваш 3-4 човек и само сега ходиш да пиеш кафе или на сладкарница. Идете, поканете тази неделя някой, с който никога не сте били на кафе. Запознайте се, разширете този кръг. И не забравяйте, че Бог е любов. И ако искаш Бог в теб, ти трябва да обичаш какво мислиш, че ще се промени, ако започнеш да обичаш повече хора? Ако започнеш да обичаш хората, които са около тебе? Какви стъпки смяташ да предприемеш, за да можеш да обичаш повече хора? Матей 28,19-20 казва Идете проче и научете всичките народи и кръщавайте ги в името на Отца и на Сена и на Святия Дух като ги учите да пазят всичко, което съм ви заповядал. И ето аз съм с вас през всичките дни до свършека на века. Сега, за да приумножиш своята мечта в живота на някой друг, ти трябва да водиш хора до Христа. Но как сега да водиш хора до Христа? Много лесно. Говори им, не им говори религия. Аз, а, хични ми харесва, когато съм с хора и те почнат да говорят това е Православната църква и католическата, и какви са и Хората нямат нужда от това. Или пък а, алкохола, цигарите, наркотици, а, дискотеки и всички други неща, къси поли. А, няма голямо значение. После има значение, в момента няма значение. Единственото значение, което е важно в момента за човека е Исус. Той може да носи, тя може да носи дълга пола. И направо да ходи като монахиня, ако няма Исус няма полза от тази работа. Когато дойде Исус, Исус се оправя с нея относно тези неща. Така че говори за своето взаимоотношение с Исус. Възсветлената и контекста на твоите идеи, на твоите цели и на твоите мечти. Когато си запален от своята мечта, хората на работа ще го видят. Ти си необикновен, ти не си като другите. Ти отиваш всеки ден на работа щастлив, радостен, изпълнен с енергия. Вярваш, че днеска на работа Бог ще използва нещо славно. И хората отиват и казват, какво ти стана на тебе? Ти си различен от другите. И ти казваш, аз имам цел, имам мечта, имам... аз съм съд на Бога. И Бог тук ще ми използва за нещо знаменително. Затова идвам насърчен. Затова идвам изпълнен. Тогава те ще видят твой интерес, отивайки на училище. Ти си най-добре в училище. Ти си различен от другите. Ти си изпълнен с този заряд от Бога. И тогава те гледат и казват, аз искам да имам това, което ти имаш. Те ще гледат, а ти как така си толкова фокусиран и толкова радостен, изпълнен с надежда за бъдещето. И там твоето видение, там твоята мечта ще отвори път за разговор относно Исус. Искаш да знаеш, защо съм изпълнен с енергия, защо мога да правя нещата, които правя, защо съм успешен в това, което правя, нека да ти кажа, защото Бог е с мене. Виждате ли, когато Петефри видя Йосиф, той видя и каза, вау, той имаше толкова много слуги, той имаше толкова много служители, имаше роби, имаше надзиратели, но само за Йосиф този той каза, то с, с това момче е Господ, каквото и да прави. Той всичко успява. Той стана любимец на Петефри. Стана любимец на началника на затвора. Защо? Защото Бог беше с него. И това даде възможност той да проповядва Евангелието. Печеленето на души ще трябва да бъде ритъма на нашето сърце. Моли се Бог да ти даде. Виждате ли, никой няма да дойде при човек, който е апатичен, Човек, който кръшка на работа, човек, който едва ми едва ми изкарва работното време, човек, който едва ми ходи, а, а, ходи на училище и няма желание за живот, се е сърди, се е намусен. Никой не иска. Баща ми разправяше, той е бил на корабите, имал на корабите само един евангелист. И той никога не искал да говори с хората. Се е бил сърдищ, защото всички грешници. А, с, те сядат на едно място, той винаги е отделно. И когато вече се съберат да говорят, той взел на палбата и само дигал ръце отзад и говорил на някакви езици и хората го мислили за луд. Хората го мислили. Той винаги се е от хората, така че няма как ти да свидетелстваш по този начин. Хората искат да видят нещо, което можеш да им предложиш. Така, че предложи им нещо. Така че сподели твоя живот. Това е благовестието, сподели своя живот, бъди около хората, помагай на хората. Давай любов към хората и тогава те ще искат. Моли се Бог да ти даде смелост и мъдрост да бъдеш добър свидетел за нашия Господ Исус Христос. Благодарим ви, че бяхте с нас и с предаването Вярваш ли? Вярваме, че сте били насърчени. Гледайте ни и следващия път в програмата на Българска християнска телевизия. За финал искаме да ви кажем, че ние ви обичаме. Молим се за вас. Бог да ви води и да ви пази, но искаме да ви предизвикаме. Намерете се църква и се посветете да ходите редовно там за минимум една година. Използвайте талантите и дарбите, които Господ е вложил във вас и се посветете на служение. Гарантираме ви, че след тази година животът ви никога няма да бъде същия. Ако сте близо до Бургас, ще се радваме да изберете Християнски център Бургас. И да бъдете част от нашето служение. Тук вие ще намерите не само приятели, но и истинско семейство, което да ви помогне да растете в своята вяра. Ако в момента имате проблем и желаете да ви подкрепим в молитва, с радост ще го направим. Просто ни пишете на изписаните по-долу контакти. Не пропускайте и да се абонирате за нашите канали в YouTube, Facebook и Instagram. За да получавате ежедневно доза вдъхновение, насърчение и думи на живот. Бъдете благословени! Бъдете благословени!